Шампиона, честита титла. Трудно ли беше да спечелите този първи турнир от държавния календар? Да, беше много трудно и искам в тази връзка да благодаря на целия отбор, на всички момчета за това, което направиха на този турнир. Всички играха много хубаво, раздаваха се в максимална степен и смятам, че заслужено спечелихме турнира. И веднага казвам, че това все още нищо не значи. Предстои ни много работа, годината е дълга и смятам, че това, което сме си поставили за цел, ще го постигнем. Варненските момчета ви озориха доста. Еми да, те са много силен, качествен отбор. Тая година според мен наистина ще играят по-основна роля в шампионата. Отделно ние вчера имахме с мач повече от тях по едно стечение на обстоятелствата. Това ни поумори малко повече, но стана мисля, че хубав успорен финал. Как се развива плажният футбол в България според вас? Вече пета година се организира първенство. Ами аз нееднократно съм казвал, за мен плажният футбол е един от спортовете, които прави стъпки в правилната и посока и тя е напред. Може да са бавни, но са в положителен аспект и смятам, че този спорт има бъдеще в България. Хората, които го правят, се разбират от работата и мисля, че с течение на времето ще още по-голяма популярност ще придоби и наистина ще стане това, което е като продукт в, както е в целия свят.